Пак ли си на компютъра? Чати си във Фейсбук. Ела да видим какво е пратил баща ти от Мексико. Уф, добре. Ах, каква червена капела! Много е хубава, вземи я, пробвай я. Ао, много ти отива. Нека от днес нататък всички ти казват червената капела. Да, много ми харесва. Аз съм червената капела. Аз съм червената капела. Здравей, како! На здраве, како! На здраве, како! На здраве, момчета! Радваме се, че си жива и здрава! Добре направихте, че дойдохте да ме видите. Много ти е вкусно виното, како! Благодаря ти, вчера го купих от мола. На връщане си спуках гумата на колелото. Коя гума? Предната, за малко да се прибия. Нямаше ли лепинки да си я залепиш? Ами не, някой от вас сега да си носи, за да ми услужи. Нямам лепинки, но ми да замая главата от виното. Аз имам тук малко лепинки. Забравил съм ги от миналата година. О, лепилото им е изсъхнало, не стават. Ох, и на мен ми се замая главата. Ако искате, легнете и си починете. Ало! Здравей, мила, да ти се оплаша, спука ми се гумата на колелото. Как коя гума? Предната! Ако карах бързо, можеше да се пребия. Да ти се намират лепенки? Какво? Искаш да ми купиш чисто нова гума? Благодаря ти, дъще. Хайде, затварям, че ще гледам, ще започва турския сериал и ще го гледам на съседката. Червена капело, пак ли си на компютъра? Баба ти се е изпукала гумата на колелото. Какво? Баба ми се изпукала гумата на колелото? Да, баба ти се е изпукала гумата на колелото. Коя гума? Предната гума. Предната гума? Да, предната гума. Бей, какво ще правим сега? Тя не може да живее без колело. О, аз съм помислила за това. Вече купих нова гума. Ти вече си купила нова гума? Да, аз вече купих нова гума. Браво, мамо, много си яка. А сега трябва да я занесеш. Занеси гумата сега на баба си. Добре, мамо, ще занеса гумата на баба. Но внимавай! Вълкът е избягал от зоопарка. Не трябва да се отделяш от пътеката. Повтори! Не се отделя от пътеката, защото вълкът е избягал от зоопарка. Повтори! Не се отделя от пътеката, защото вълкът е избягал от зоопарка. Повтори! Не се отделя от пътеката, защото вълкът е избягал от зоопарка. Повтори! Стига! Тръгвай вече! Тра-ла-ла-ла, пея си скачам си сама, какви цветя ще ги набера. Вълк, къде е вълка, къде е вълка? Ти не си ли вълк? Не, аз съм заяц. И много ме е страх от вълка. И мене мама ме наплаши. Ти ядеш ли хора? Глупости, ям сам зелен джути. Зелен джути, който ме леме, той горя, не се да пърнете, не сте има розови свет, се ми се капавети. Много си забавен. Къде ми е гумата? Каква гума? Ами, мама ме изпрати да занеса гумата на баба ми, която си е спукала предната гума на колелото. Ето я там. Как да ти обясня? Една малка джийка, която живее на края на горичката. Баба ми живее,
живее на края на горичката. Баба ми живее на края на горичката. О, бим бам, буки, буки, бамбуки, на края на горичката. О, бим бам, буки, буки, бамбуки, на края на горичката. Знам я. Тя всеки ден след турския сериал ми оставя един морков пред вратата си. Днес пак ще намина. Да я пратиш много просто. Ще ги пратя. Чао, радвам се, че се запознах. И аз се радвам. Чао. Коя си ти? Ами не виждаш ли? Аз съм червената капела. О, ти си червената капела? А къде ти е кошничката? Нямам кошничка, но имам гума. А за какво ти е тази гума? Не е за мен, а за баба. Спукала се предната гума на колелото, че съм тръгнала да й занесе тази чисто нова гума. Непробиваема, непробудима, неспокваема, с гаранция 200 години. Ако купите веднага две, получавате трета безплатна. Обадете се на телефон 098765435. О, чакай! Нищо не схванах, но къде живее баба ти? Баба ми живее на края на горичката. Баба ми живее на края на горичката. О, бим бам, буки, буки, бам. Чакай! Коя е баба ти? Не ме оставя си ли за ядене? За какво? Нищо. Чао! Аса la vista, бейби! Я да видим кой така сладко го хърква. Ау, какви тлъсти мръвки има в това легло. Току-що набоени, сочни. Да хапна първо този. Ох, че вкусна! Глътна госпачайте! Какво става? Нищо. О, май приядох. Да пия на нещо. Останало е малко винце. Гъл. О, това вино ми се замая главата. Ще полегна. Баба ми е оставила вратата затворена. А как силно хърка! Кой е там? Аз съм баба червената капела. Нося ти новата гума. Ела по-близо. Защо си толкова големи ушите? За да мога да те чувам по-добре. Ела по-близо. Защо си толкова големи очите, бабо? За да мога да те виждам по-добре. Ела по-близо. Защо си толкова големи ръцете, бабо? За да мога да прегърна гумата по-добре. Я ми я дай. Спука гумата! Да, аз пухам гумата. Как я спука? С ногти или с зъби? С зъби я спуках. Ау! Защо си толкова големи зъбите? За да те изям. О, този път съвсем приядох. Заспивам. Ах, колко трогателно! Какви къщи живеят турците! Абе, те могат да правят филми и сериали, всичко. Ето морковчето за зайчето, то след малко трябва да дойде. Ей, те, моя братя, като че ти има хъркат. Това е вълкът. Колко му е подут корема. Къде са братята ми? Той ги е изял. Това е спукана чисто нова неспокойна гума. Значи изял и червената капела. Не на мене тия. Аз съм баба рокерка и ще ти дам да се разбереш. Кажи, моля! Няма! Добре, усилваме! Ще помогна!
Вече не ми трябва колело. Ще ходя на пазар с Вълчо. Браво! Браво! Много се научили без толкова кратко. Една снимка трябва да приготвите.